2026 носи на Телец сигурност, подреждане и ясни приоритети. Започвате годината спокойно, но целенасочено. Фокусът е върху стабилни решения, дългосрочни планове и личен комфорт. Ключова тема – стабилност, търпение и сигурен растеж. Обвързани телци. Повече хармония и доверие. Разговори за бъдещето. Укрепване на връзката чрез общи цели. Домашен уют и подкрепа. Необвързани телци. Бавно, но стабилно начало. Запознанство чрез работа или приятели. Връзка, която носи сигурност. Благоприятни дни 6, 14, 22, 29 януари. Работа и кариера. Постепенен, но сигурен напредък. Признание за постоянството ви. Добър месец за дългосрочни договори. Успехи след 17 януари. Финанси. Стабилни доходи. Възможност за увеличение или бонус. Подходящо време за спестяване. Внимавайте с импулсивни покупки. Добра физическа форма. Нужда от повече движение. Обърнете внимание на храненето и съня. Съвет от Вселената. Действай спокойно и последователно. Най-сигурният път води до най-стабилния успех. Ако този хороскоп ви е харесал, подкрепете канала, като се абонирате за Астровълшебство. Натиснете камбанката, за да не пропускате месечните прогнози. Благодаря ви за подкрепата!